На 17-я ден от засядането на кораба Вера Су, целият екипаж вече е на твърда земя. Евакуираха моряците пред камерите на медиите. Историята накратко. Какво следва? Започваме. Излезе и второ българско име от международното разследване Пандора, Ирен Кръстева, майката на Делян Пеевски. Видимо променен, днес Пеевски се яви на разпит в ДАНС. Ще има възможност да ме питате. Нека да не се плъскаме. И Европарламента дискутира темата с офшорките. Неизбежно е. Токът за бита поскъпва след нова година. Сколко? За бизнесът обаче може да поевтинее. Лекари и стоматолози в Карлово отказват да си поставят трета доза на ваксина Pfizer заради срока на годност. Аз не оспорвам дали ваксината ще е годна или не. Аз оспорвам, че аз не съм сигурен в начина, по който тя е съхранявана. БНТ с нов сериал «Аз и моите жени». Кога тръгва в ефира ни? Филипе! Чакай малко, бе! Абе, Филипе! Искам да говоря с теб, бе! Върни се тука, бе! Искам да говоря с теб, махни се! Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. Делян Пеевски на разпит в ДАНС. И днес името на втория политик, замесен в досиетата Пандора, не стана ясно, но излезе друго, ново име от разследването. Това на Ирена Кръстева. Видимо, много променен синът и бивш депутат от ДПС, днес остана в сградата на агенцията за час. Според неофициалната информация, Пеевски е бил викан на справка във връзка с недекларирани от него три офшорни фирми, на които е собственик. А данните за тях станаха публично известни от именно международното журналистическо разследване Pandora Papers. Иво Никодимов проследи темата. Добър вечер му казваме сега. Добър вечер. Според наши източници, служител на дирекция финансово разузнаване в ДАНС, вчера по телефона е призовал Делян Пеевски да се яви в агенцията днес в 13 часа. От него е поискано да носи документи за офшорни компании, които са регистрирани и за които се твърди, че той не е декларирал тогава, когато е бил народен представител. Бившият депутат от ДПС пристигна пред сградата на агенцията днес, точно в 13 часа и 3 минути, без охрана и видимо променен до неузнаваемост. Делян Пеевски, който през лятото на 2013 влезе в сградата на ДАНС като избран за председател на агенцията, днес пристигна като призован. Без придружители и премина цялата проверка за сигурност. На въпроса защо е повикан, отговори, че с разпространената си вчера позиция е казал всичко и така индиректно потвърди, че е повикан заради офшорните компании, които станаха публично известни от разследването Pandora Papers. Айде малко да стоя, има грипна епидемия, ако обичате. Дайте малко да стоя. Дайте малко да стоя. Кой ви извика в ДАНС? Така ще ли кой ви извика? Окей, приключих темата. Поздрави на господин Прикопия специално. Господин Пеевски, плащали ли сте за тероризъм? Както е ясно, не съм плащал за нищо. Коя е фирмата, на която съдещите не дължат за офшорки? Ма добре, защо се бутаме? Успокойте се. Всички теми съм ги обяснил. Лек ден. Аз сте в публичното пространство. Делян Пеевски заяви още, че ще присъства активно в публичното пространство. Кой ви извика днес в ДАНС? Ще може ли да кажете кой ви извикал? Час по-късно Делян Пеевски излезе от агенцията и не отговори конкретно за какво е бил призован в ДАНС днес.
Каквото трябва съм дал обяснение. Нека, добре, нека да не се блъскаме, ако обичате. Не, това е несериозно. Ще има възможност да ме питате. Нека да не се блъскаме. В понеделник сайтът Bird.bg публикува част от Pandora Papers, според която Делян Пеевски е свързан с три офшорни фирми, които като депутат в предишни народни събрания не е декларирал. В отговор вчера от ДАНС съобщиха, че от юли месец имат информация за офшорни фирми на български политици, по която работят активно. Това, което можем да допълним, е, че притежаването на офшорни компании не е престъпление. В случая с Делян Пеевски със сигурност се проверяват данните, че към момента, в който той е бил народен представител, е имал участие в управлението или в капитала на тези офшорни дружества и не е декларирал това, но пък трябва да отбележим също, че в декларациите, които народните представители тогава са подавали, няма графа, в които подобно участие би могло да се отбележи. Проверяват се и данни, дали са основателни данни и информации, че тези компании са ползвани за укриване на данъци от доходи, които са придобити от друга дейност. Днес от Bird.bg публикуваха още документи от разследването Pandora Papers, според които пък през 2009 година на Вирджинските британски острови са регистрирани две фирми на името на майката на Пеевски, Ирена Кръстева. Тези фирми, според документите, публикувани в Pandora Papers, са били поръчани от офиса на швейцарска банка, именно за Ирена Кръстева, за да може да се открият сметки в тази банка на името на юридическо лице, а не на физическо лице. От изданието са отправили запитване към банката, дали тези сметки са активни и се оперира с тях в момента, но оттам, позовавайки се на банковата тайна, са отговорили, че не коментират и не дават данни за своите клиенти. Благодарим ти, Иво Никодимов, за разпита на Пеевски в ДАНС и за името на майка му Ирена Кръстева, което също изкочи от досиетата. И още нещо интересно. Информацията по досиетата Пандора би трябвало да е получена автоматично в българската данъчна администрация, твърди адвокат Илонка Райчинова. В студиото на Денят започва, тя допълни, че изнесената по разследването информация се обменя между всички държави, подписали конвенция за сътрудничество. Разкритията дават повод да бъдат направени съответните проверки и да се установи има ли нарушения при декларирането на собствеността. Европейския съюз гласува и започне работа по небезизвестния план БЕПС, по силата на който ние към днешна дата имаме над 180 държави, които са подписали конвенция за сътрудничество между държавите, административно сътрудничество в областта на данъците. Трябва да подчертаем, че информацията в момента, която изтече от тези 14 адвокатски кантори, е от, за да не ги сбъркам, ще ги прочита, Сейшели, Панама, Хонконг, Белиз, Британски Вирджински острови, Кипър и Дубай. Направих си труда и вчера съм проверила, всичките тези държави са подписали тази конвенция и предоставят автоматично информация за притежавани банкови сметки и действителни собственици на българската данъчна администрация. И темата за досиетата Пандора стигна и до Европарламента. Евродепутатите искат спешни законодателни мерки срещу изпирането на пари, укриването на данъци в офшорни територии и реформирането на списъка на Европейския съюз за данъчните убежища. Европейският парламент дебатира днес последните разкрития на досиетата Пандора, според които европейски политици, финансисти, банкери и бизнесмени са избягвали плащането на данъци и са укривали авуари в офшорни компании. Още за дебата в Страсбург от Десислава Апостолова. Според евродепутатите, всеки 5 години се води един и същ дебат. Предишния път заради досиетата Панама, а сега заради Пандора. Европейският парламент настоява за спешни и строги законодателни мерки срещу изпирането на пари и укриването на данъци. Евродепутатите искат и реформиране на списъка на Европейския съюз за данъчните убежища. Този дебат е срамен, защото години наред водим подобни дебати и се оказва, че не сме способни да наложим необходимите мерки. Оценявам усилията на Еврокомисията, но това, което правите, не е достатъчно. Според евродепутатите е много обезпокоително, че действащи политици в Европа, като премиера на Чехия Бабиш или финансовия министър на Нидерландия Хукстра, са се възползвали от подобни практики. Тони Блеер и други са използвали офшорни фирми, за да не плащат данъци, и това, за жалост, се случва не само сега, както става ясно от досиетата Пандора. Подобни случаи имахме и преди.
Едни и същи хора отново и отново извършват същите престъпления. Досиетата го обясняват. Еврокомисарът по икономиката Пао Джентилони коментира, че Европейската комисия вече е приела редица законодателни мерки, но прилагането им от някои държави се бави. Европейската комисия действаше активно през последните няколко години в справянето с подобни случаи и в опитите си да увеличи данъчната прозрачност, да се бори срещу укриването на данъци и спрането на пари. През юли приехме нов законодателен пакет в тази област. Според Джентилони, един от големите проблеми е, че практиките за укриване на данъци се усъвършенстват много бързо. Още за друга българска връзка в досиетата Пандора. Колко апартамента има сръбския финансов министър по Черноморието ни? След малко в емисията. Сега към сагата с Вера Су. На 17-я ден от инцидента всички моряци от блокирани и потъващ кораб са на сушата. БНТ първа показа кадри на живо от акцията на bntnews.bg. Девечленният екипаж на кораба беше изведен на брега по спусната мрежа от скалата към кораба и по система от въжета. Времето обаче е лошо. Силният вятър вдигна вълни и това направи операцията трудна. Силвия Русинова видя всичко това с очите си. Здравей! Как протече операцията и какво ще стане с кораба от тук нататък? Добър вечер. Операцията продължи час и половина. Тази евакуация беше поискана от капитана на кораба, най-вероятно заради влошаващото се време. Очаква се още утре вятъра да достигне на пориви до 18 метра в секунда. Освен това се очаква и морето да стане още по-бурно. Опасенията са, че корабът може да получи нови пробойни, а това е и да създаде опасност за живота на екипажа. Последен от кораба слезе самия капитан. Преди това обаче той остана на борда за няколко минути сам, като беше близо до мачтата на носа на кораба, целу на мачтата и така слезе от кораба. В момента на Вера Су няма никой. Единственото, което се вижда в тъмната част на деня с аварийното осветление. Това, което казаха и ни увериха от Министерството на транспорта, че няма опасност кораба да няма екипаж, тъй като той е доста добре укрепен с три котви. Тази нощ се очаква да пристигнат и трите баржи от Италия, на които ще бъде разтоварен азотният тор от кораба. Тези баржи обаче трябва и за тях благоприятно време, за да бъдат разпънати. Това са надуваеми платформи, които всяка от които събира по 100 тона товар. Тези баржи ще направят няколко курса, за да разтоварят азотния тор. Какво ще се случи от тук нататък? Кой ще се качи на борда на Вера Су? Това са въпросите, които предстоят. Нека да чуем и какви са отговорите в репортажа, който подготвихме. На борда на Вера Су ще се качи български капитан с екипаж, за да овладее ситуацията и да не допусне диверсия. Това разпореди министърът на транспорта Христо Алексиев, след като по-рано днес екипажът напусна кораба по искане на турския капитан. Има вече капитан български и никой няма да се качва на този кораб без българския капитан. Без значение той какъв е. Знаете, че в морска администрация има капитани далечно плаване, те могат да бъдат и капитани на този кораб. Държавата трябва да си защити интереса по-максимално, най-удачния, най-адекватния и най-добрия начин. Той увери, че държавата е направила всичко възможно в тази ситуация, макар че единственият ни спасителен кораб Перун беше нарязан за скрап. Според министър Алексиев няма възможност за укриване на информация по инцидента. Никакви следи няма да заличат и който не се е свършил работа ще бъде подведен под отговорност със сигурност. Аз съм изискал цялата документация, тя се анализира. Представители на холандската фирма, ангажирана със спасителната операция, направиха оглед на кораба от брега. Силният вятър и вълнението, което достигат 3-4 бала, за сега не позволяват разтоварването на заседналия край камен бряг кораб. А според синоптиците, през следващите два дни времето ще се влуши. И така, след като моряците стъпиха на брега, въпросът е сега как са и къде са. Знаем, че са в каварна и че са настанени в хотел. Татяна Кисьова е там. Здравей, какво знаеш?
Добър вечер и от нас. Намираме се пред общинският хотел в Каварна. Аз се намирам пред входа му. Вътре са евакуираните моряци, които пристигнаха тук в 18.30, придружени от кметът на Каварна Елена Балтаджиева. Във видимо добро здраве и настроение поздравиха отдалеч телевизионните екипи. Те няма да бъдат карантинирани. Това е последната информация. Достъпът до хотела е забранен. Допуснаха ни до тук, тъй като заваля дъжд. Припомням, че в 15.30 самите те обявиха, че желаят да бъдат евакуирани. А една така допълнителна информация. Хотелът е тъмен, защото има проблем с електричеството, който ще бъде оправен в следващите минути. Като цяло, това е информацията. Самите те към момента не желаят да бъдат снимани или да разговарят с нас, но пък наистина са във видимо добро настроение и са тук на първия етаж. Вижте какво заяви кметът на Каварна Елена Балтаджиева днес пред екипа ни. Моряците са в добро състояние. Беше им направен преглед от медицинско лице, здрави са, нямат проблеми, всичко е наред. Всички потвърдиха, че са добре, даже изглеждаха и доволни и щастливи. По информация от РЗИ, тъй като осъществих бърз контакт с тях, казаха, че и съгласно, т.е. последните заповеди не подлежат на карантина, тъй като те 10 дни са на този кораб и няма да подлежат на карантина. Това, което поискаха, беше топли напитки, пожелаха кафе, пожелаха чай, пожелаха водичка и пожелаха някой от тях в кръга на шагата, но си истина искаха и по една цигара. Моряците са добре, но сега нямат ток в хотела. Посветил нас се свърза с оперативния менеджер на компанията, която ръководи Вера Су, след консултации. Господин Чанатай Йълмаз обеща да отговори на въпросите ни. Днес обаче отказа с аргумента, че са решили да не говорят пред медии. Потърсихме менеджера на компанията, която е оператор на кораба Вера Су, веднага след като екипажът се свърза с нас и заяви, че не са получавали заплати и са били заплашвани. Нямаме решение да говорим пред медии по въпроса. Инцидентът с кораба се политизира и трябва да се консултирам преди да отговоря на вашите въпроси. Убедете се по-късно. 4 часа по-късно отново търсим Йълмаз. Извинявайте, но преди 2 часа ми се роди син. Честито, да е жив и здрав. Благодаря. Обадете се утре в 10 и ще отговоря на вашите въпроси. Съгласно оговорката, днес търсим господин Йълмаз отново, но той не отговаря на мобилния си телефон. Звъним и в офиса му, където отговаря негов асистент. Изпратете въпроси по електронната поща, за да получите отговори. Изпращаме 10 въпроса към господин Йълмаз, свързани с инцидента с кораба Вера Су, разговорите на компанията с българските власти, твърденията на екипажа, че не е получавал заплати, но пък е бил заплашван, както и намеренията за разрешаване на кризата. И отново търсим господин Йълмаз на мобилния му телефон. Решението ни е да не говорим пред медии за инцидента с кораба. Не е ли сме вече адвокат, който да ни представлява във връзка с случилото се? И сега към тема, която засяга всички и тема, която ни свързва по някакъв начин. Токът за бита ще поскъпне поне още веднъж до лятото. Експертите ни уверяват, че това е неизбежно. А реалистичните им прогнози са, че цените ще скочат след нова година с около 20%. Токът за малкия бизнес обаче ще поевтинее с между 15 и 30 лева от началото на ноември. Отстъпката от цените ще бъде направена за онези бизнеси, които не са избрали все още своя доставчик на ток и се наложило да купуват най-скъпата възможна електроенергия. Председателя на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов не се ангажира с прогноза колко би се увеличила цената на тока за бита от 1 януари до година. Според експерти обаче очакваните увеличения не са малки. Аз лично очаквам между 20 и 30%, 30% според мен няма да се достигнат. С тези мерки, които се планират в момента, смятам, че може да влезем в диапазона 20%, а не повече. За битовите. Възможно най-ниско увеличение обеща и самия шеф на КЕВР. Комисията за енергийно и водно регулиране те първа започва да търси мерки с оглед. Огромното увеличение на цените на европейския континент да не бъде отразено в същата степен в цената за българските битови потребители. Бизнесът обаче ще продължи да плаща скъп ток, защото го купуван от свободния пазар. Калоян Петков е собственик на заведение за бързо хранене в Русе. Тази машина е 7 кВт, 5 кВт, 5 кВт, около 15 кВт плюс климатика.
нали, мога да се представите, ако поскъпне двойно, плащам около порядъка на 900 000 лева ток. Сега. По думите му, той не разчита на помощ за тока от държавата, а за подобряване на средата. Не е адекватно да помагат на бизнеса. По-скоро трябва така да направят, че бизнеса да може да работи нормално. Според данни на Министерството на енергетиката, от 1 юли тази година на свободния пазар са излезли над 600 000 бизнес потребители. Други 250 000 обаче са изпратени наказателно при доставчик от последна инстанция, където цената е с близо 100 лева за мегават час по-висока от тази на борсата. Именно за тях се подготвят и днешните промени. Нашата цел сега е именно да насочим реални мерки към тези фирми, малките и средните, които все още не са си намерили доставчик. Цените на тока за тях ще останат по-високи, отколкото за останалия бизнес, но те ще разполагат с 3 месеца, за да поправят пропуска си и да си изперат доставчик с по-нормални цени. И една закъсняла според мнозина реакция. Преди края на годината Европейската комисия ще предложи да реформира пазара на газ, за да го направи по-устойчив на повишението на цените. Членовете на Европарламента и комисията обсъдиха начини за справяне с кризата. Еврокомисията счита неблагоприятните пазарни условия за причина за енергийната криза в Евросъюза в момент, когато търсенето регистрира пик за последните 25 години. Това създава и пик на цените, заяви заместник-председателят на комисията Франс Тимерманс. Според него, системата на Брюксел за търговия с квоти за изхвърляне на парникови газове има незначително въздействие върху скока на цените. Следващата седмица комисията ще представи нашите планове, нашите идеи как да се справим с този въпрос. Колкото по-бързо засилим възобновяемата енергия, толкова по-бързо ще защитим гражданите от високите цени в традиционната енергийна сфера. Борсовата цена на газа в Европа днес достигна първо 1500 долара, после надхвърли 1600 долара за 1000 кубически метра, но в последствие започна да пада. Газпром отчита изоставане с над 20 милиарда кубически метра спрямо миналата година при запълването с газ на европейските хранилища. Франция, Испания, Чехия, Гърция и Румъния поискаха общ европейски подход за координиране на националните мерки срещу прекомерното поскъпване на енергията. Някои евродепутати призоваха за създаване на общи програми за купуване на газ чрез възпроизвеждане на модела, използван за ваксините. Република Северна Македония ще представи протокол 5+1 на България в началото на ноември с гаранции за изпълнение на договора за приятелство и добросъседство. Това обяви президента Румен Радев след двустранни срещи с премиера Зоран Заев при посредничеството на Европейската комисия, Съвета, Франция и Германия. Срещата на върха Европейски съюз Западни Балкани препотвърди ангажимента към региона, но без конкретен краен срок за преговори и евентуално членство. Сега от Бърдо включваме нашия специален пратеник Александър Марков. Здравей! Какви конкретни ангажименти се очаква да поеме Скопие? Добър вечер. Новината за България дойде след срещите на президента Румен Радев с премиера на Република Северна Македония Зоран Заев. Продължили много по-дълго от очакваното и на които по наша информация Радев е бил подложен на огромен натиск да промени позицията на страната ни. На срещите са присъствали германския канцлер, френския президент, председателите на Европейската комисия, съвета и еврокомисаря по разширяването. В протокола, който очакваме да получим в началото на ноември, ще има разписани между 5 и 6 мерки. С тях Скопие ще се ангажира да изпълни на практика договор за приятелство и добросъседство от 2017 година. Точките в него е югозападната ни съседка да промени конституцията си, така че македонските българи да бъдат записани като един от държавотворните народи там. Да бъде прекратено гонението срещу македонските българи, стотици сигнали, за което биват получавани в София през последните няколко месеца. Да бъде прекратена фалшификацията на историческата истина и да бъдат променени учебните програми по история, нещо, което България очаква вече четвърта година. Какво още? Вижте в репортажа, който подготвихме с Лъчезар Ораков. 6 правно обвързващи механизма да изпълни Скопие, които да гарантират изпълнение на договор за добросъседство от 2017 година. Това е поискал президента Румен Радев от северномакедонския премиер Зоран Заев. Ключът към съгласие на България изобщо не е сложен. Той се заключава в пълното и безусловно изпълнение на духа и буквата на сключеният през 2017 договор. Гарант, че Скопие няма да се отметна от думите си за пореден път да е съвета на Европейския съюз. Истинската същност на проблема в нашата съседка, това е системната дебългаризация.
Това е системното унищожаване години наред на българското културно-историческо наследство в тази страна. Воденият от десетилетия възродителен процес спрямо македонските българи. И държа да подчертая, това не е двустранен проблем. Правата на човека и недискриминацията са фундаментални принципи, заложени дълбоко в основите на Европейския съюз. България очаква също така гаранциите да бъдат включени в преговорната рамка на Скопие чрез пътна карта за изпълнение. Ние очакваме да спре този процес на дебългаризация. Ние очакваме да се изкорени езикът на омразата, превратната представа и тълкуване за България от учебници, от музеи, от паметници, от публично говорене, от държавната политика. Тогава нашият народ и нашето общество са готови да кажат да на започване на преговори. След срещата Зоран Заев запази мълчание. В социалните мрежи написа: ако декларациите на Европейския съюз не бъдат претворени в дела, ще бъдат нанесени непоправими щети върху голямата европейска идея. Всички страни членки трябва да предприемат стъпки, така че да не разочароват нашия народ, увеличавайки по този начин националистическия импулс в страната. За Западните Балкани европейските лидери препотвърдиха европейската перспектива на региона и обещаха конкретна помощ, но споровете трябва да бъдат решени. Партньорите ни в Западните Балкани предприеха сериозни реформи, но сега е важно те да продължат, особено в областите правосъдие, вътрешни работи и економика. Европейският съюз също трябва да изпълни обещаното. Липсата на решение за начало на преговори с Република Северна Македония и Албания подкопава усилията ни да интегрираме региона. Затова е от изключително значение Европейската комисия да намери подходящ инструмент, така че да бъде решен проблемът между България и Северна Македония. Това може да стане чрез протокола 5+1 и пътна карта за изпълнението му. Първо, Западните Балкани имат стратегическа важност за Европейския съюз. Ние препотвърдихме европейската перспектива на региона и искаме да видим прогрес в процеса на разширяване. Ние искаме да видим реформи и прогрес в борбата с корупцията и установяване на върховенството на закона в 6 страни. Това е от ключово значение, защото искаме страните членки, но и Западните Балкани да изпълняват тези реформи. От 6 страни от Западните Балкани, Сърбия и Черна гора са започнали преговори, Албания и Република Северна Македония очакват започване, а Косово и Босна и Херцеговина са потенциални кандидати. И накрая в финалната декларация лидерите записаха специална точка, в която призовават страните кандидатки добросъвестно и в дух на добра воля да изпълняват вече сключените договори. Се цитират договорите между Република Северна Македония и Гърция от Преспа от 2018 и този с България от 2017. Раздвижване в отношенията между Скопие и София, постигнато на разговорите в Словения. Благодаря. Александър Марков. Да, от Бърдо, където вали ситен упорит дъжд през цялото време. А сега, отново към темата Пандора, както ви обещахме. Притежавал ли е луксозни имоти по Южното Черноморие настоящият финансов министър на Сърбия? Това се опита да научи наш екип, след като проучването на Международния консорциум на разследващите журналисти твърди, че министърът е закупил десетки имоти чрез офшорни фирми в България. Това е луксозният хотелски комплекс край Черноморец, където според досиетата Пандора в периода 2012-2013 година Синиша Мали е закупил 24 апартамента от фирма на известният баскетболист Серджан Дабич. Комплексът е занемарен от 2019 година, след като дружеството собственик е обявено в несъстоятелност. Хората и фирмите, които вече имат закупени имоти, са ги запазили. Според собственици на апартаменти в комплекса, в действителност сръбският министър е притежавал имоти тук. Притесняват се да застанат пред камера, но признаха, че са го виждали през лятото. Каква е точната бройка на имотите, хората не знаят. Според доскорошният собственик на комплекса, апартаментът на Синиша Мали е един. Значи този човек, за който става въпрос, има в комплекса един апартамент. И идва почти всяко лято с децата си на почивка там. Знаете само за един апартамент? Не зная, че има един апартамент. Че има апартамент в комплекса, признава и самият Синиша Мали.
Ще помоля тези, които се занимават с темата, да престанат да лъжат. Притежавам един апартамент, който съм обявил и в който прекарвам летните ваканции с децата си през последните 10 години. Наша проверка в търговският регистър показа, че през 2012 година две български фирми Ерма 11 и Еро 11 притежават общо 31 имота в комплекса край Черноморец. 8 от тях са апартаменти над 100 квадрата. Собственик на капитала на двете фирми от 2012 година са други две дружества, регистрирани на британските Вирджински острови. В годишният отчет на двете български фирми за същата година стои името и подписа на Синиша Мали. Днес собственик на капитала е адвокат Ана Панайотова, която категорично отказа коментар. Според наши източници, адвокат Анна Панайотова е представлявала Серджан Дабич в сделката, в която той продава двете български фирми на чуждите дружества през 2012 година. Президентът Радев е изпратил становище до съда по делото за гражданството на Кирил Петков. Там се казва, че поради отпаднал предмет, Конституционният съд трябва да отклони искането на групата народни представители срещу указа за назначението на Петков като служебен министър, а образованото производство да бъде прекратено или отхвърлено като неоснователно. Факт е, че въпросното първо служебно правителство не съществува, а с това предметът на дело е изчерпан. И евентуалното решаване по същество отпада, казва държавният глава. Той се позовава на практика на Конституционния съд, според която последиците от акта, предмет на конституционния контрол, трябва да съществуват към момента на произнасянето. Радев мотивира виждането, че искането следва да бъде отклонено като недопустимо поради отпадане на предмета на делото. Към момента на издаването на указа, кандидатът за министър Кирил Петков Петков е представил писмена декларация, че отговаря на изискванията на член 110 от Конституцията, включително, че няма друго гражданство, освен българско, се казва още в становището на Румен Радев. Той допълва, че като отговорен за спазването на Конституцията е положил необходимата грижа изискванията да бъдат спазени. Кабинетът реши да бъдат отпуснати 5 милиона лева допълнително за ремонт на оградата по българо-турската граница. Отпуснати са и 37 милиона по тази годишния бюджет на МВР за работа в условия на миграционен натиск. Контролът върху съоръжението беше прехвърлен на МВР с правителствено решение през септември. А Централната избирателна комисия обяви обществена поръчка за отпечатване на около 14 милиона и 200 хиляди бюлетини за изборите на 14 ноември. Те ще се използват, ако някъде има проблем с машините и в секциите за под 300 избиратели. Максималната прогнозна стойност за една бюлетина е приблизително 19 стотинки. И така, общо стават над 2 милиона и 600 хиляди лева без ДДС. За евентуален втори тур на президентските избори ще се отпечатат още 7 милиона и 100 хиляди бюлетини. Ще бъдат ли закупени допълнително машини? Вижте. ЦИК обяви днес нова обществена поръчка за 1600 допълнителни машини за изборите. Надявам се този път да имаме изпълнител, който ще достави допълнителния брой машини. Но дори и това да не се случи, смятам, че и с наличния брой машини Централната избирателна комисия може да осигури машинното гласуване. За да няма грешки с номерата за гласуване, ще има два жребия. Първо ще се тегли поредността за кандидат-президентските двойки. Партиите и коалициите, които са регистрирани за участие в двата вида избори, получават един и същи номер. Т.е. ако една партия, която е регистрирана за участие в президентските и парламентарните избори, участва в жребия за президент и вице-президент и получи номер 10, тя ще бъде с номер 10 и в парламентарните избори. Онези партии, които са регистрирани само за участие в изборите за народни представители, за тях ще се провежда отделен жребий и той ще следва номерата на жребия от президент, за президентския вот. Комисията се обединява около това да се гласува с една карта за двата вида избори. Още повече ние смятаме, че ако в онези избирателни секции, в които има повече от една машина, ако картите са две, може да се допусне объркване. Вече се работи по софтуера на машините. Демократична България ще подкрепи кандидат-президентската двойка Лозан Панов и Мария Касимова. От коалицията очертават основните си приоритети и казват, че припознават Панов като изразител на тези цели и ценности. В още от деня Панов обяви, че влиза в надпреварата с основна цел да бъде осъществена съдебна реформа. И това е логично продължение на 7-годишната му работа и борба като председател на Касационния съд. Случи се така, че господин Гешев показа,
и премина като едно торнадо, благодарение на своя необуздан характер, през държавата. И всъщност доказва по един безспорен начин, че проблем с съдебната система съществува. От тук нататък моя задача е да издигна тази тема на ниво кампания, за да може да покажем защо има нужда в тази сфера от промяна. БСП дава висока оценка за първия мандат на президента Румен Радев и за това ще го подкрепят и за втори, обясни Корнелия Нинова в сутрешния ни блок. Тя обаче отбеляза, че социалистите не могат да спестят критиките си към служебното правителство относно всички проблеми, с които не се е справило. Министърът на енергетиката не предприема адекватни мерки за летящите нагоре цени, е оценката на БСП. Нинова каза, че не може да са безучастни и когато стотици работещи не са си получили заплатите. Когато 16 дена, днес е 17 ден, не можеш да се справиш с кораба в Черно море и застрашаваш екологията, застрашаваш поминъка на рибарите, ние ще те критикуваме, какъвто и да си. Независимо дали управлява Бойко Борисов или Стефан Янев. Ние подкрепяме президента Радев, но няма да спестим нито една критика на служебния кабинет, когато той не си върши работата. Нито едно правителство не е свещена крава. Нито служебно, нито редовно. Нинова потвърди, че БСП ще си търси по съдебен път правата в спора с областния управител Митко Михайлов, че дължат пари за наем за сградата на Позитано 20. Ние открито поискахме оставката на областния управител, защото злоупотребява с закона. Не защото е срещу нас, не защото нещо субективно. Като се бориш за правова държава и законност, ако може, поне висшите държавни служители, назначавани от премиера Янев, да спазват този закон. Според Нинова, досиетата Пандора няма да повлияят значително на изборите, защото до тогава няма да има яснота. Очаква сериозно разследване от българските власти. От БСП виждат решението в закриване на офшорните зони. За пета поредна вечер старозагорци протестират срещу безразсъдното шофиране по пътищата. Те настояват за спешни мерки срещу агресията на пътя. Какво е посланието им тази вечер? Сега от Деси Петкова. Здравей! Добър вечер. Посланието на протестиращите тази вечер е, че човешкият живот е безценен. Повече от час продължава блокадата на кръговото кръстовище, където на 1 октомври стана пътния инцидент, при който 18-годишен шофьор помете три момичета в знак на съпричастност към най-пострадалото момиче, 23-годишно момиче, което изгуби крака си. Протестиращите тази вечер оставиха по една обувка на пътя с посланието «Аз съм бъдещето, пази ме, стоп на беззаконието». Конието още от днес. Настояха за спешни мерки, а сега предстои в Стара Загора пътни експерти да изготвят доклад, в който се посочва, че е възможно на определени места в града скоростта за движение да бъде ограничена до 30 км в час. Обмисля се да бъде премахнат и мигащия зелен светофар. За петък по настояване на общински съветници, председателят на местния парламент насрочи среща на председателския съвет с всички институции, които имат отношение по нерегламентираното каране по пътищата. Председателят на Общинския съвет съобщи още, че има предложение и за промени в наредбата за обществения ред в Стара Загора, а протестът тук продължава още. Благодарим ти, Деси Петкова, за поредния протест Стара Загора срещу безумията на пътя. Лошото е, че мерките идват след жертвите. Другото лошо, че не стават само в Стара Загора тези инциденти. Лекари и стоматолози в Карлово отказват да си поставят трета доза на ваксина Pfizer, тъй като в момента се предлага само от ваксината, която е със срок на годност до септември. Те се опасяват, че това е биологичен продукт и удължаването на срока на годност може да доведе до риск за здравето. Стоматолозите в Карлово са сред първите, които се имунизираха срещу COVID-19 ваксина Pfizer през февруари месец. А сега вече е време и за трета доза. Какво ги притеснява от поставянето и сега, ще ви покажем в късните новини. А Шведската кралска академия на науките присъди Нобеловата награда за химия на двама учени. Това са германецът Бенемин Лист и американецът Дейвид Макмилан. И двамата са 53 годишни, отличени са за развитието на асиметричната органична катализа. Учените са разработили независимо един от друг нов инструмент за изграждане на молекули. Методът подобрява фармацевтичните изследвания и прави химията по-екологична. Двамата ще си поделят и парична награда от малко над 1 милион долара. Връщаме се у нас с тъжна вест. Почина Джони Пенков.
На 87 годишна възраст си отиде човекът, който заради с усмивки няколко поколения. Без Джони светът щеше да бъде много по-тъжен. Думите на Радой Ралин събират целия свят на актьора, звукорежисьор и ненадминат чешит. Георги Пенков, Джони, отсвети сивите времена. Стъпало! Се измете! Натетото стъпало! Няма смет! Но моля ви, назад се обърнете! Има смет, но няма сметка! Близкото минало и най-скучният и идеологически рамкиран филм приема по-ведър образ след прочутите му кинопрегледи. Легендарната рубрика «Фокус» с весело намигване успява да каже много истини. А триото Джеки, Джони и Чарли продължава усмихнатата мисия с мозайка. Темата на номерация е така добре разработена, че един необучен търсач може да изпадне в пълно неудомение и психическо разстройство. И ще кажете защо? Защото нему не са известни основните методи за търсене на адреси, а именно метода на Ней Гаус и Штрокхайер, както и координатната система с куче. С Тодор Колев прокарват новия път на шоу формулата в как ще ги стигнем американците. Георги Пенков е кандидат на техническите науки с научни и приложни приноси в звукотехниката. В киното оставя пъстри образи в Илюзия, Немирната птица Любов, Операция Шменти капели. Историите на Джони Пенков оставят огромна следа и винаги ще звучат с неговия глас. Драги зрители, благодаря ви за вниманието! Светла му памет. А сега за един нов сериал в ефира на БНТ. Работното заглавие е «Аз и моите жени». Той ще се излъчва през пролетта на следващата година. Сериалът е спечелил сесия за филмопроизводство на БНТ. Снимачният процес вече започна, а сюжетът се развива в София и в Бургас. Филипе! Чакай малко, бе! Абе, Филипе! Искам да говоря с теб, бе! Върни се тука, бе! Не искам да говоря с теб, махни се! Ама и аз имам проблеми, бе! Филип е амбициозен хирург, чийто живот върви винаги по план. Има добре начертано бъдеще и ясна цел, която следва. Съдбата обаче го изненадва с любов, едновременно с две жени. Така героят на Димитър Живков се изправя пред предизвикателствата за влюбения човек, който се опитва да намери баланса в избора си. Аз, Димитър, имам известни колебания от морална гледна точка относно неговите действия, но артиста Димитър трябва да защити персонажа, който играе, така че се опитвам, надявам се да се е получил. И както в трудните, така и в забавните моменти човек винаги има нужда от опора. Точно тук е ролята на Башар Рахал или доктор Крумов, най-добрият приятел на Филип. Често пъти той е коректив на главния герой. Моят герой е малко повърхностен като цяло. Нищо, че е лекар, така че по-скоро аз опитвам да му дам малко плътност, защото и зад примитивните думи на даден герой стоят понякога умни послания, които е хубаво да излязат. Шест серийната комедийна драма е съвкупност от сериозни, драматични, но и комични ситуации. Зрителя ще влезе в дома на едни хора. Ще ги види интимни, ще ги види слаби, ще ги види щастливи. В смисъл, ситуациите не са ежедневни, по-скоро са екстраординерни. Смятам, че ще могат да се припознаят в героите, да си намерят, да се зададат някои въпроси, да си намерят отговори, което да по някакъв начин да се отрази, да откликне в техния собствен живот. Освен за любовта, дълга и морала, поредицата е и разказ за самотата във времето на лесната комуникация и за търсенето на щастие. Артур, не мога, Крумов, имам пациенти. Абе, тръгвай след 2 минути на паркинга, само да ви е чисто. Чисто чакам ти след 2 минути, чули? А в село Гърменси имат гигантска атракция – тиква, която може да се види от космоса. Отгледана е в градината на Тома Тошев, след като се здобил със специален сорт семена, внесен от Америка. Оказва се обаче, че големите тикви не са подходящи за консумация. Тома Тошев останал много впечатлен, след като братовчет му отгледал тиква, тежаща 300 кг. Поискал му семе, засадил го през юни. 4 месеца по-късно тиквата придобила внушителни размери, а и ще продължи да расте. Днешната дата е около 500 кг. Тази таблица, която изчислявам, дава около 20% по-нисък резултат. Значи може и да стигне и 600 кг. Тома не е опитен агроном. Казва, че тайната на това тиквата да порасне толкова голяма са специалните грижи, които полага за нея. Всеки ден я обръщам внимание. Много любов влагам в това, което прави, затова се получава така. Тиквата е от сорта Атлантически гигант, а семето е донесено от Америка. Тома смята следващата година отново да засади от семето, ще даде и на свои близки. На добри приятели ще раздавам.
Иначе са ценни, да. Семките са ценни. Тома все още не е решил кога ще откъсне тиквата гигант от градината си. След като това стане, планира да участва с нея в конкурси и изложения, където повече хора ще могат да я видят. Да, не всичко, което расте, се яде. Да, но това е тиква, която ще ходи на изложения. Така се разделяме. Приятна вечер!